Запознайте се с решителните. Казвам се Пламен Колосев, от Бургас, 17 години, лек атлетик. Да стана бърз и да побеждавам всички. За първ път ще участвам, намеря много приятели и да се срещна с други спортисти. И да стана по-добър. Много успехи, много медали. Много съм щастлив. Да бъдем заедно. Подкрепи отбора. Да бъдем заедно. Те ги подкрепиха.